Здравейте, уважаеми телевизионни приятели! В днешното издание на Фолклорна трапеза ще ви представим вкусни николудински рецепти от различни населени места на България. Ще започнем с постна питка от Стражишкото село Сушица. След това ще излъчим рецептата на рибена чорба от град Сухиндол. Накрая ще ви поканим и в русенското село Ценово, където ще приготвят, както му прилича на празника, рибник. Сценарият ни за днес включва и много народни песни и хора, така че празничното настроение и днес ще е осигурено. Но първо, честит Николден на всички с имената Никола, Николай, Николина, Николета, Коло. Честит ви имен ден! Честит празник и на всички рибари и моряци! На 6 декември празнуват и банкерите. Хубав празник на всички! Първото ни музикално изпълнение за днес е специалният ни поздрав към вас!
И така, след този музикален поздрав към всички, които празнуват Никул ден, сега е време да се захванем с приготвянето на празничната трапеза. Знаете, че празничната трапеза е всичко за нас, българите. За да дели се празник, приготовленията са специални и дълги. За Никул ден е важно да се приготвят обредни никулденски хлябове, както и варена царевица, жито, постни сърми, чушки, боб. Акцент в празничното меню е рибника. Днес в фолклорна трапеза първо ще замесим празничния хляб. И защото са дни на пости, погачата ще бъде постна. Запознайте се с Кичка Йорданова и проследете как приготвя тя постната питка за Никул ден. За всеки по-голям празник в българския календар домакините приготвят специална погача, така е и на Никул ден. И сега нашият екип предстои да заснеме как в село Сушица приготвят никулденския хляб. Нека да кажете какви продукти първо ще използвате питката, и защо такива. Питката непременно трябва да бъде постна тя. Ами първо съм си пресяла брашенцето, така е по правила да се преси два пъти брашенцето. И сега ще прибавя една лъжичка солчица и содица, олио първо, и така се прави едно кладенче, му казваме. Продуктите да са събрани и малко оцетец. Оцета за какво служи? За содата да се погаси. Да не мирише на сода. И олио ще сложим. И ще замеся питка, от която ще отделя, да разточа за шерана. Да. Ще правим пълния шеран след това. Тук в тази рецепта отсъстват яйца, мляко. Яйца, мляко отсъстват, защото, нали ви казах, трябва да бъде постна или прясна питка. Някой казва прясна, някой постна, както си я наричам. И сега тук ще объркам продуктите. Това е вода. Да, сега наливам кладка водичка, ще объркам продуктите и ще започна да меся. Тестицето, като стане готово, да уточним за младите домакини, които в момента ни гледат. Водата не трябва да е нито много топла, нито студена. Да, хладка водичката трябва да бъде, защото топлата вода пресича, ако е мая, пресича маята, ако е сода, пресича содата. И всичко трябва да бъде спазено. Младите да се учат от нас. Точно така. На времето ние как сме се учили? На колко години сте сега? Сега съм на 77 години, да. И съм горда, че съм стигнала до тъс възраст. Тук ли сте раждана? Да. В Сушица съм родена и в Сушица остарях. Целият ви живот е свързан с това село. Отгледала съм си тук децата, внучките съм си отгледала, двама сина имам и съм им отгледала по две момичета. Успяхте ли да им покажете как се мести? Да, да. И за много други неща им показвам. Сега имам един внук на 12 години, момченци, и той е покрай мене. И отделно пък имам вече и правнучки. Да са ви живи и здрави. Да, имам и правнучки. Две, баба, вече баба. И бабите то и правим. Да замесим, да сготвим, да ги получим младите, какво да правят и те. Е така ще го объркам много добре, да поеме достатъчно брашенце и след това започвам да меся. Едно време така са месили в гаванките, в нъщовите, хлябови, големи. Голям труд. Помните ли времето, когато са се пекли по много хлябове? В пеща? Да. Като тъс маса нощови се казваше, баба ще стане, ще направи маята, ще умеси, ама толно и голямото тесто, обръща го, запали сутринта. Пища, и аз съм помагала да намажа тавичките. По-трудно ли се готви пред камери? Е,
По-трудно, защото ние сме се свикнали в къща, нали, на нашите условия. Ама и тук няма да се изложа. А имате възможност сега да покажете на много млади хора, на много зрители, как се замесва николаденски хляб. И сега ще отдели едно топченце за... Да престоиш? И така ще го направя на топче, после направо да го разточвам. Да го покрия, нали? Да. Сега следва моделирането на тестото. Да. Как се изтиква той? Ще го направим. Ей, сега ще ви покажа как ще го разточа. Малко брашенце само да го сложим отдолу, да не полепва. Някои моделират с олио. Вие с брашно ли работите? Да. С олио предимно се правят козунаците. Да. А козунаци правите ли? Правила съм, ама напоследък... Те по-трудно става. По-ми лесно да си купя. И като всички. Започнахме всички така да търсим по-леснината. Та и сега ще си отделя още три топченца. Те са за украсата, да, предполагам. За украсата. Отгоре няма да мажете с жълтък. Не. Защото уточнихме вече, това е постна питка. С масълце ще. Вече. Какво е за вас хляба? От малка сте израснала с него. За мен е свещено нещо хляба. Защото в хляба е силата на човека. Въпреки, че напоследък младите не искат много хляб да ядат и търсят пълно зърнес, не знам какъв. Ама аз съм свикнала на хубавичкото. В района гледа ли се жито? Да. Имаме тук частни производители и хубаво жито произвеждат. Жито, царевица, плодородна ни е почвата. Сега ще го сложим в тавичката и ще ви покажа как ще го накрасим. Харесва ли ви тази азка? Да. Ще се научите ли като мен? А, така. Ами тъй, ние едно време се учехме от бабите си, ама сега много не стоят при бабите. Тъй, тук подмаза на тавичката и така малко ще е. Вероятно ще се повдигне при печенето. Да. Тъй, с ръка ще я поръстане. Ето готово. Сега от тия стопченца. Всяко топченце, така ще го разточа, от едното ще направя едно кръщче. Ето от това, например, ще направим кръщенци, защото на тази питка, и както и за бъдни вечер, да, се прави такава питка с кръщче. Имате ли си домашен светец на къщата, такъв, който, на който да правите корбани? Ами по-рано имаше, ама сега нямаме. Ама по-рано правихме на Гергьовден. Да. Гергьовден също е много хубав празник. Следващото топченце и него. И старая се да ги направя по дължина еднакви. Питата не е много дебела. Колко време ще престои във фурната?
Ами, около 40 минути, сигурно 45. Не съм засичала колко, ама дали я наблюдавам. Има ли значение на какви градуси променяте ли ги по време на печене? Само има значение, предварително я включвам, да бъде загрята фурната. Ето сега гледайте какво ще направя. Така. Става като клонче, като... Тъй. Внимателно го взимам и го слагам тук. Малко се доближиха, ама с ножчето ще ги поотворя. Това е символ на плодородието. Да. Вярваща ли сте? Да. Ходя си на църква. Тук имаме в селото много хубава църква. По манастири като ходим, ходя, запалвам си свещичка, пускам си там за дарение някой левче. Човек не трябва да се отказва от вярата си. Как се казва църквата ви в селото? Света Параскева. Тъй. И тук долу-горе се справихме. Малко са. Две клончета симетрично разположени, да, около кръста. От кого я знаете тая украса? Ами, една приятелка ми я показа най-напред и аз много ми хареса и си я правя тъйна. Сега, малко олио отгоре така ще намажа, понеже, нали, няма яйчици, като се запече да се зачерви. Посъбира се малко. Ама то, като се изпече, ще стане. И така ще го миним с олиото. В кой момент от празничния ден се разчупва тази пита? Ами, по обяд, като се събират, нали, семейството, ако има именици, именника я разчупва. Нали, който има именици, се правят гости, а пък който няма, пак се прави питката, пак се празнува. Ходим си на църква, на такива по-големи празници. Ходим на църква. Не сме се отказали от живота още. И от традициите. Да, и от традициите. Точно те. Традициите не трябва да се забравят. Не трябва. Остана един последен детайл към украсата на, да, питата. Какъв, да, е той? Сега с виличката и така ще направя малко украса по края, да стане по-интересна. Ето така. Това е стар метод и аз, да, го помня от детството си. Даже друга питка съм правила, пък с две вилички е така. Да. Обаче тъс си има достатъчно украса и само по края. Но смирно. Това и придава завършен вид, наистина, да, интересно, да. Без старая са още, нали? Как ме питахте, на колко си години? Е, 7, ама още са старая. 7 плюс 7, 14. Да, тинейджерска възраст. И сега е готова, да, тази погача да влезе във фурната. Както разбрахте, ще изчакаме 40-50 минути, ще, да, бъде наблюдавана. Да. Имахме търпението да изчакаме питката да се изпече. Да. Нека да я покажем на зрителите, защото наистина изглежда много вкусна, много малко красива. Малко ще напаря, ама ще хвана кудо с кърпата. Така внимателно. И
да я обърнем към зрителите, за да виждат. Ето е готовата питка. Това е резултатът от труда, който госпожа Йорданова положи. Благодаря ви и за тази рецепта. Вие, уважаеми зрители, бъдете готови да се запишете продуктите, необходими за тази погача. Постна питка. Брашно 3 чайни чаши. Сол 1 чайна лъжичка. Сода бикарбонат 1 чайна лъжичка. Оцет 1 чайна лъжичка. Олио 5 чайни лъжички. Вода 250 мл. А прибачо колео, що не вземеш кака? Кака дрехи има, еди пълни сукма. А прибачо колео, що не вземеш кака? Кака дрехи има, еди пълни сукма. С него хоро кърши, с него сопра бърши. Планински събор Балканфол. Форумът с ежегодни изяви на хиляди български и чуждестранни участници от всички възрасти и от всички жанрове на фолклорното изкуство. 25-то издание на Старопланински събор Балканфол ще се проведе от 12 до 16 май 2022 година в старата българска столица Велико Търново. Едновременно с събора ще се състоят и 12-то издание на български национален шампионат по фолклор Еврофолк и 7-та световна купа по фолклор Велико Търново. Нека заедно да продължим традицията! Фолклорна трапеза продължава с следващата рецепта, която всеки от вас, уважаеми зрители, би могъл да си приготви вкъщи за Николаден. Вижте как в Сухиндол готвят рибената чорба. Чорбата е наистина много вкусна, затова проследете внимателно приготвянето й. Готви Ана Илиева. Аз днес ще приготвя рибена чорба. С каква риба? Шаран. А кои са продуктите, които ще използвате? Продуктите са риба шаран. Лятото може с много домати да се направи, понеже сега нямаме консерви. Домати, слага се чушки, целена и червена, лук 5-6 глави, магданоз, кервис, чубрица и за рибата съм взимала винена киселина. Защо я използвате? Винената киселина се използва, за да може рибата да скрипне, да не се разпада. Добре, интересно звучи, с какво ще започнете? Започвам първо с рибата. Обработката на рибата. Да. Често ли приготвяте тази чорба за семейството си? Много често и за гостите. Много харесват и аз зато избрах да сготвя рибена чорба днес. Надявам се, ще ви харесва. Колко време е добре да престои така? Това добре е да престои 10 минути да скрипне рибата. И веднага започвам с лука. Той е първият продукт, който ще сложите в тенджерата. Лука трябва да омекне хубаво. След това се слага чубрицата. Беля лука. Повечко лук се слага, за да стане по-вкусна чорбата. И зеленчуците не ги пестя. Защото колкото повече се слага, толкова по-хубава става. Да, по броя на продуктите и количествата им се вижда, че ще стане богата чорба. От кого знаете рецептата и от кога? Значи тази рецепта я знае от 85-та година. Идваха ни шефове, аз работих в фермата.
идваха шефове и винаги аз готвих. И много я харесваха и така ми остана от по-възрастните хора. Коя е подправката, която най-отива на рибената чорба и без която не може? Девисил. Девисил. Да. Трябва обязателно да има девисил. Девисила прави рибената чорба. Кервиза, девисила, магдано се слага, става много вкусна. Колко порции предполагате, че ще излезе от това количество продукти? От това количество ще излязат около 15-16 супи. Големи. Като за големи хора. Изглежда, обичате да готвите? Много. Какво най-често приготвяте за семейството си? По принцип приготвям разнообразна храна. И пиле, и телешко, и свинско. Аз сама си произвеждам продуктите. И по принцип без супа не сядаме. Това е най-българското. Държите на домашно приготвената храна? Да, обязателно. Оставяте лука в тенджерата? Оставям лука в тенджерата. Още две ще държа. Сега следва чубричката да сложа. Чорбата активно ври, лука вече е, предполагаме, готов и можем да продължим по технологията на тази рибена чорба. Какво следва? Следва червени и зелени чушки от моята градина са. Това си го приготвяте есента и си го ползвате през зимата. Цяла зима си ям от моята градина. Тенджера, да понеже е голяма, слагам малко повечко. Лятото, например, режа 5-6 чушки, 3 зелени, 3 червени чушки и зимата пак долу-горе, нали. Какво освен чушки отглеждате в градината си? Аз в моята градина всичко отглеждам, от А до Я, абсолютно всичко. Подробна ли е земята на Сухиндол? Много. Земята на Сухиндол много ражда. Иска много работливи хора. Понеже ви казахте, че отглеждате животни, да. Какво гледате? В момента имам теле, лятото имахме прасето обаче. Да. Али, кокошки имам, юрдечки имам в момента, две кучета имам и едно теле. Имате работа. Работа винаги. Да. С какво ще продължим сега по рецептата? По рецептата ще продължим сега с доматения сок. Наистина и той е внушително количество. Доматения сок в супата. Колко е като количество? Ми това е около 2 литра. Лятото около 10 големи домата ги стържа. И ги слагам. Малко трябва да се изчака да заври доматето, след това се слага, слагат се подправките. След подправките се слага рибата. Защо рибата най-накрая? А рибата много бързо става шарана. Значи рибата само трябва да се обърне. Като заври супата, обръща се водата и трябва да се махне. Да. Защото рибата се разпада. Не трябва да се разпада рибата. Трябва да остане така на копчета. Да. За да е хубава супата. Ще проследим и това. Всяко ястие изисква своето технологично време. Изминаха 5 минути от поставянето на доматения сос. Достатъчно време, нали? Да, достатъчно време. Сега слагаме две люти чушки, които ги вземам от наниза. И те са от вашата градина, предполага. Да. Много ли са люти? Не, средно люти. Имам и много люти. Поставяте не толкова люти. Не е толкова люти, защото всеки човек не яде люто. Нали? Различни хора различно едат. И сега преминаваме към подправките. Слагаме девисил, слагаме магдано, слагаме и кервис. Но преди той слагам микс от зеленчуци. Сух микс. Да обогатите вкуса още. Да.
сол не добавяте? Сол не добавих, защото в доматето има доста соленичко съм направила, за да може да издържи зимата. Вие се знаете за готовките? Да. Сега преминаваме зелените подправки. Зелените подправки. Това е магданоз измит. От градината също. Според мен ще стане изключително здравословна чорба. Да. С всичко в нея. Това е зимна чорба. Против грип. Споменахте, че сте участвала в театрална трупа тук, в Сухиндол. Има ли така любими роли, които да помните, да си ги обичате най-много? Не мога да ви кажа, нали, имам ли, обаче бих участвала пак в театрални групи, защото това беше много отдавна. Но сега малко модерни станахме, гледаме повече филми по телевизията. Е хубаво, нали, да има участие в такива театрални трупи. Деви сила остана? Да, деви сила ще сложим. Български ястия готвихте ли в Холандия и как, ако сте готвили, как са приемани? Да, българските ястия готвих обикновено, когато правих даренията и поканвах тия хора, които искаха да ми помагат. Нали. Помагаха ми за товаренето на автомобилите. После с тях разговарях, ходих да събирам, за да стане един тир пълен. Всичко това трябваше да се събира от различни места, болници, старчески домове. И тогава канех всички, които са участвали на маса. На трапеза. Да, на трапеза. С българска кухня. Българска кухня и много харесваха наистина. Кое най-много харесваха? Баниците? Баниците много харесваха. Пълнените чушки много харесваха. Една супа правя с праслук. Също малко кърфиол, пак здравословна. Много хубаво става. Кервис. Става страхотно. Това много го обичаха. Кюфтета български им правих, защото техните кюфтета не са като нашите. Телешкото много добре правих, нали, с сол, с картофено пюре. И им допада българския вкус така. Много. Много приятели се панах там. Когато има храна, има и приятелство. Нали. Така е, да. Пристъпваме към кулминацията на супата. Това е риба. Първо се слага главата. Аз слагам рибената глава. Главата се слага, трябва малко повече за главата. Да поври предварително. Да поври предварително. След това слагам рибата. Главата после обезкостявате ли? Да. Вадите? След като стане супата, вадя главата, обезкостявам, махам. Главата дава много хубав вкус, особен вкус на супата. И не може без нея. По-мазничка става, така по-хубава. Да, направи ми впечатление, че не добавяте мазнина към тази чорба. Не. Защото шарана е достатъчно. Шарана има мазнина и мисля, че е достатъчно. Понякога ще има много мазен шаран, сега не е толкова мазен. Обаче е хубав. Здравословна супа. Българска здравословна супа. Така е. Рибената глава вече е в тенджерата и е почти готова, което предполага, че трябва да продължим напред, т.е. да се добави останалото количество риба. Да, рибата добавяме. Стана наистина голямо количество супа. Да.
е най-важният момент, в който трябва да се внимава. Да не се разпадне рибата. Трябва само да се обърне и път да заври и готово. Предполагам, че гореща се консумира. Гореща, да. Рибена чорба е много гореща. И с какво най-много върви? С ракия. И добра компания. Да. И с хубави хора, да. Вече уха е и на подправките, наистина апетитно. Да. След кулминацията следва и развръзката на тази рецепта. Готови сме да ви покажем как изглежда рибената чорба на Леля, Ани и Лиева от Сухин дол. Нека да сипите една купичка, за да могат зрителите да видят гъстотата на чорбата. Богата на продукти, на подправки, на риба най-вече. Не е пестено наистина от нищо. Наистина чудесно изглежда. Аз отново ви благодаря за гостоприемството. Сега ви благодаря и за рецептата, която показахте. Живи и здрави бъдете, цялото семейство. Все такава взговор и любов да живеете. Това е за сега от тук, уважаеми зрители. Бъдете готови да си запишете рецептата. Рибена чорба. Необходими продукти. Шаран 1 брой. Лук 5-6 глави. Доматен сос 100-200 мл. Червени и зелени чушки 5-6 броя. Чубрица 1 супена лъжица. Магданоз, девисил и целина по една връзка. Люти чушки 1-2 броя. Черен пипер на вкус.
Никола е един от най-обичаните и тачени светци в цяла България. С името му и до днес се свързват множество легенди. Според една от тях, при едно пътуване до Божи гроб се извила страшна буря в морето. Свети Николай спасил с молитви всички на кораба. Друга легенда разказва, че светият човек спасил моряците, като запушил пробойна в корпуса на кораба с шаран. А сега в Огорна трапеза е време да видим и как в село Ценово, Русенско, приготвят рибник. Наименованието на пълната рецепта е пълнен шаран с ориз за Николден. Готви Русица Цветанова. Николден е един от най-обичаните празници български. Честваме свети Николай Чудотворец. Той се е родил преди много години в Мала Азия. От неговото житие знаем, че още от малък той е бил с характер. На своето кръщение той е стоял 3 часа прав и не е искал даже да се храни в сряда и петък. Строг пост. Свети Николай е бил много добродушен човек. Той е помагал на добрите хора. Веднъж той е спасил от престъпление един богаташ, да не се разори, укротявал е морските бури, спасявал е рибарите, моряците и затова на 6 декември честваме свети Николай Чудотворец. Хората са много са го обичали и затова са го нарекли свети Николай Чудотворец. На 6 декември обикновено се готви риба, пълнен шаран, курбан и пълнен шаран с орехи. Защо шаран? Първо, когато един ден той излиза със своята лодка в морето, имало е много силна буря, силни вълни и лодката се пропуква. Тогава той се навежда в морето и хваща една риба. Запушва дупката и така е спасил рибарите от удавени. Оказало се, че рибата е шаран и затова на този ден се приготвя шаран. Днеска аз ще ви приготвя пълнен шаран с ориз. За целта е необходим един шаран около 1,5 кг до 2. Изчиства се рибата от люспите първо, хрилете. Рибата се измива с студена вода на чешмата, хубаво вътре и отвънка. Посоляваме рибата отвънка и вътре, хубаво с сол и чер пипер, за да може така, доде приготвим плънката, рибата да престои около 30 минути. Да се овкуси. Да се овкуси. Оставяме я на страна. И през това време започваме да правим плънката. За целта наливаме олио около една чашка. Така, загряваме го. Една средно голяма глава лук сме я накълтали на дребно. И задушаваме лука в мазнината и малко топла водичка. Да се задуши, а не да се пържи. Така, захлюпваме под капака и от време на време разбъркваме, доде лука умекне. През това време сме си нагласили ориза, измили сме го, премерили сме го. Колко ориз? Ориз около една чашка. Зависи колко е голям шарана, да може вътре да се събере приготвената плънка. Измили сме ориза, нарязали сме си малко орехи, накиснали сме си и малко стафиди за вкус и започваме. През това време лука трябва хубаво да се задуши, да умекне. Трябва малко да изчакаме, за да не остане лука суров, защото като се напълни рибата, ориза трябва да бъде почти готов. Защото като се зашива в рибата, няма да може така хубаво да се надуи.
Това ли традиционно си приготвяте за Николден? Да, за Николден това обикновено, защото моето семейство обича много пълния шаран и затова обикновено това приготвям. А когато правя курбан, правя риба, разцепваме, нали, през стомаха, изчистваме и върху ориза се слага. Но това ще приготви следващата жена, която е след мен. Така. Лука вече почти е омекнал. Слагаме си ориза. Предварително сме си го измили. И ориза трябва да стане леко стъклен така. Даже няма да го бъркаме. През това време си наливаме малко топла водица. О, какво? Нали, колкото е ориза, една чашка и толкова водица наливаме. Топла водица, за да стане по-бързо. Не се ли спазва пропорцията 1:3? Не. 1:3 е когато се прави курбан, рибата да е върху ориза. А тук тя ориза се е задушава. Нали, можем да преценим. Сега ще налеем топлата водичка и ще оставим малко да се надуй ориза, защото, нали ви казах, че като се сложи в рибата, той трябва почти да е готов. Сега, можем още малко водица, но ще преценим. През това време съм се приготвила, малко орехи съм се сложила, стафидите съм си ги измила. Това влиза към плънката, да. Какви подправки са подходящи за риба? За риба обязателно черпипер, магданоз. Нали, когато се прави курбан, чорба, се слага дивисил. Рибата най-много обича дивисила. Но сега запълнения шаран, някой предпочита и гъби. Но зависи членовите на семейството какво обичат. Според вкуса. Според вкуса, да. Така, ориза започва да ври, но трябва хубаво да се надуе. Така, още малко, така почна ориза вече да се надува, да поема водичката. През това време аз ще сложа стафидите, ще сложа орехите, малко да се запържат. Ще сложа сол, черпипер. Да сложим малко сол, защото и шарана е посолен, да стане много солено. Така, плънката вече почти ни е готова. Сега ориза се и наду. През това време шарана вече е попил солта и черния пипер. Ще си приготвим тавичката, където ще бъде сложен шаран. Подмазваме отдолу с малко олио. Да не залепни. И аз съм си приготвила тук и не шишчета, клечки, нали, за да не залепни шарана, ще сложа върху тях. Може, има най-различни, може и върху нарязани колелца от лук, кой както си притърва. Тя рибата обича и лимон, добре ли би се получил с лимон? Да, рибата след края, след вече като я поднеса, тогава ще я украсим с краставички, маслинки, лимончи. Така, нагласили сме си тавичката. Сега ще нарежем малко магданоз. Магданоза обикновено се слага на края, нали? Аз съм си го измила предварително и така на дребничко се нарязва за овкусяване. Хубаво би било, ако шаран се пълни от двама души, един я да държи, да помага. А ми хубаво е, но някой път се случва и така. В семейството, като няма кой да помага, по-бавничко. Няма за къде да бързаме. Така, ориза е готов вече и започваме да пълним шарана. Така, ето шарана е измит.
Ако остане случайно от плънката, ще я сложим отстрани. Отстрани, да. Ще налеем и повече водица, за да може ориза, защото ориза, когато е отвънка, поема повече вода. А тук вътре в шарана се задушава. Вкуса определено е различен. Да, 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 различен е. Вътре е друго, както и като пълни магнито, съвсем друго. Е, нали, и когато ориза е отвънка, пак е съвсем друго. Вкуса е други. Но вкусови най-различни, кой както си прецени. Хубаво ли трябва да се натъпче? Да, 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 да. И даже ще... Няма опасност така да се скашка, както му казват някои. Не, не, не. Няма, няма. Защото, като го сложим сега да се пече, ще налеем в тавичката вода и от време на време отваряме фурната и с лъжичката заливаме шарана. Постоянно, за да може и вътре да попи. И отвънка хубаво шарана да се зачерви, да се изпече. Колко време му е нужно? Ами, колко време, то зависи, нали, колко е горям шарана, но трябва отгоре да има червена коричка. Около 45-50 минути трябва да се пече. На 200 градуса. На 200 градуса, да. Така. Сега. Ще махнем това. И започваме една от най-трудните части за приготвянето на шарана, да го зашием. Може и с клечки за зъби, но по-е хубаво. Тогава има опасност да излезе ориза или? Не, не. Но по-лесно е, по-е хубаво така да се заши. Малко е трудоемко. Ето, напълнили сме го. Сега отвътре, от по-меката част, сега аз ще си помагам с кърпата, защото е малко трудно. Така. Ето така ще го завържим. И след като се изпече, с нощчето махаме конеца. Така, вече сме го зашили шарана и ще изрежем конеца. По-големи или по-маничкия шаран е по-добре да се да се приготви? По-е хубаво по-голям шаран. Да стигне за повече хора. За повече хора. Така, вече сме си нагласили тук тавичката и слагам то шаран е малко голям. Така, слагаме го. Ще залеем и с малко топла водица. Слага ли се сълчица във водата? Да, малко сълчица ще слагам. Той от шарана ще си пусни. Така, даже аз е така. Слагам и слагам малко олио така на шаранчето. Още малко черен пипер и така даже леко ще си го намажа с олиото да попи. Слагам още малко черен пипер. Така и шарана е готов вече да се пече във фурната. Отиваме, мятаме го да се пече. Фурната сме я включили. И след един час ще го извадим и ще почнем да го украсим. Вече е изпечен шарана. Да, шарана сме го извадили вече от фурната. Слагаме го на един поднос. Така, леко с ножчето започваме да махаме конците там, където сме го зашили. Лекичко, да не го разкъсаме. Така. И след това започваме украсата. Зависи кой какво предпочита. Някои обичат зеленчуци. Аз съм решила, защото моето семейство обича, с кисели краставички. Той сезона вече има. И сезона е такъв. Няма много пресни зеленчуци. И така. Ще го украсим с маслинки, краставички,
И накрая ще нарежем и лимонче, защото рибата задължително трябва да има лимонче. Може и цяла краставичка да сложим. Кой както обича. Зависи членовете на семейството какво предпочитат. Откъде си взимате шараните? От магазина или тук наблизо някъде си ги ловите? Водоеми, които са сладкови? Водоеми, но обикновено от магазина. Ги купуваме, вземаме си ги, изчистваме си ги и гледаме да са пресни. И се познава по хрилете. Когато, нали, хрилете са по-тъмни, значи рибата е по-стара. Рибата е готова вече за консумация, поднасяме и шарана обича бяловинци. Пожелавам на всички николаевци да са живи и здрави, от здрави да не се отърват и да ползват празниците са здрави. На здрави на всички. Честит празник и от мен на всички николаевци. Вървим към следващата рецепта, но преди това си запишете тази. Пълнен шаран с ориз е за Николден. Необходими продукти. Шаран 1,5-2 кг. За плънката. Ориз 1 чайна чаша. Лук 1 глава. Щукани орехи 1,5 чайна чаша. Стафиди 1,5 чайна чаша. Сол 1 чайна лъжичка. Черен пипер на вкус. Вода 1,5 чаша. Олио 1,5 чайна чаша. Магданоз. За гарнитурата. Кисели краставички, маслини, лимон. Това беше всичко за днес, уважаеми зрители. Показахме ви как в сушица замесват постна питка, как в Сухиндол готвят рибената чорба и как приготвят пълнен шаран за Николден в село Ценово. Следващия път ще ви покажем серия от постни ястия, подходящи за периода на коледните пости. За днес, довиждане!